Добър вечер от студиото в Петрична телевизия Запад. Започва емисията новини на 12 януари, четвъртък, в първата минута. Поглед към по-важното за деня накратко. Бъдете с нас. Въпроси и отговори относно подготовката на документите за кандидатстване за саниране на многофамилни жилищни сгради тази вечер в новините. Започнаха ремонтни дейности по пътя от главен път Е-79 до село Ново Делчево. Промени в закона за устройство на територията облекчават режима за поставяне на фотоволтаици. Репортаж по зрителски сигнал от град Сандански за контейнер, който създава предпоставки за произшествия. Напълно обновена е стаята за занимания на клуб Родолюбие при Общински детски комплекс Петрич. Спортно училище Сандански ще отличи своите 10 най-добри спортисти за 2022 година. Собствениците на апартаменти в многофамилни жилищни сгради, които искат да кандидатстват по новата процедура за саниране, трябва сами да заплатят техническото обследване за енергийна ефективност на сградите, за да се здобият с необходимия паспорт. Това е задължително условие, уточниха по темата от Общинска администрация Петрич. Предстои провеждането на информационен ден по процедурата за кандидатстване, независимо, че до момента са провеждани срещи и разговори и по места в жилищните блокове на територията на град Петрич. Община Петрич ще продължи да оказва подкрепа и съдействие на всички сдружения на собственици в многофамилни жилищни сгради, за да могат да се възползват от възможностите за саниране по плана за възстановяване и устойчивост. Има редица въведени промени, които е важно да знаят хората. Какви са ангажиментите на самите собственици, кои са допустимите сгради сега и какви са сроковете, които трябва да спазят. Това посочи Тодор Янаков от Общинска администрация Петрич. И по същество, едно от най-важните правила към сега действащата програма. Минимум 4 апартамента. Минимум 4 самостоятелни обекта, подчертавам, с жилищно предназначение. И минимум 2 собственика. Това е прага минимум, на което всяко едно сдружение трябва да отговаря, за да може да кандидатства по самата програма. Едно пояснение. При предишната, при националната програма, наистина ние, Общинска администрация Петрич, имахме доста входирани проектни предложения и съответно искания, които бяха насочени към Българска банка за развитие. Съответно, ако бяхме стигнали до фаза на сключването на тристранни договори, щяхме да реализираме доста такива проекти. Но тъй като програмата беше прекратена, след точно така изчерпването на финансовия ресурс, който беше в размер на около 2 милиарда всъщност, доста сериозна цифра, та въпросните входирани проектни предложения, те се обесилват. 60 са регистрираните сдружения на собственици в многофамилни жилищни сгради в Петричка община. Цифрата включва и сдруженията, регистрирани още преди години за кандидатстване за саниране по предходни програми. И един съществен момент, свързан с енергийното обследване на сградите, задължително на този етап. Най-важното от правилата, което е описано към сега действащите насоки всъщност е, че самите живеещи, самото сдружение на собственици, трябва да излезе на свободния пазар, за да намери фирма, съответно да се договорят при какви условия да бъдат извършени дейностите, свързани с техническо енергийно обследване. Подчертавам, всяко едно сдружение, което иска да кандидатства по новата програма, трябва първо да се здобие с технически паспорт и сертификат за енергийна ефективност. Тези документи съответно предшестват двете дейности, техническо обследване и енергийно обследване. Подчертавам, което се заплаща от самите собственици. Точно така. Сега ще обясня в няколко изречения. Това е ангажимент на самите собственици. Първо, те трябва да се организират, да намерят такава фирма, съответно тези дейности да се извършат, за да се здобият с технически паспорт и сертификат за енергийна ефективност. Първоначално, те трябва да заплатят тези дейности. Парите, които държавата отпуска по това направление, те са вече официално качени по сайтовете, това са 6 лева и 23, 28 стотинки с ДДС. Като много важно уточнение, тъй като непрекъснато го коментираме и с гражданите, как звучи безплатното саниране? Точно това е тънкият момент, в който хората трябва много добре да разберат и много добре да осмислят какъв всъщност е техния ангажимент. Много добре да преценят. Много добре трябва да осъзнаят, че първо те трябва да заплатят тези дейности. Евентуално след окомплектоване на целия набор от документи, като разбира се не отклонявам и не отделям време и внимание в тази част, защото всички сдружения ще получат максимално съдействие от Общинска администрация, що се касае до останалия набор документи. На 17 януари от 15 до 18 часа в залата на Община Петрич се организира информационен ден за всички, които имат въпроси относно кандидатстването и подготвянето на документите за енергийна ефективност на сгради. Това няма да бъде последната подобна среща по темата, обобщи Тодор Янаков.
Започнаха ремонтни дейности по пътя от главен път Е79 до село Ново Делчево. Този участък е наситен с пътно-транспортни произшествия през годините, но едва сега започва неговата рехабилитация. Подробностите в следващия репортаж. От години участъкът от главен път Е79 до село Ново Делчево е във видимо лошо състояние, с много дупки, неравности, неработещо отводняване, амортизирана система за улично осветление и рискови участъци, които създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Инциденти са се случвали почти всяка седмица там, със щастие без пострадали хора. От вчера са в ход ремонтни дейности, а проектът за реконструкция включва полагането на изцяло нова асфалтова настилка, отводнителни канавки, мантинели, нова пътна маркировка и съответно пътни знаци. Предвидено е и изграждането на ново кръстовище и светоотразителни колчета, които да насочат правилно водачите на моторни превозни средства от село Дамяница към кръстовището. Този участък е един от най-натоварените в община Сандански, защото е връзка на селата Ново Делчево, Дамяница, Склаве и други към града, а също така това е и старият път, по който могат да се движат идващите от Петрич и Кърция за град Сандански. Фирмата изпълнител на ремонта е Път Инженеринг 2013 ООД. Срокът за изпълнение е 100 календарни дни, а ремонтът възлиза на стойност 280 000 лева с ДДС. До приключването на ремонтните дейности ще се въведе временна организация на движението, което ще се извършва по допълнително изградена лента, успоредна на пътя. Очаква се рехабилитацията да приключи до края на месец февруари. С промени в закона за устройство на територията се премахва изискването за разрешително за строеж за поставянето на соларни системи на еднофамилни къщи. Така се съкращава и пътят за кандидатстване за финансиране на панелите по националния план за възстановяване и устойчивост. Това уточни в разговор с екипът ни за зрителите на телевизия Запад народният представител от Петрич инженер Костадин Стойков. Ето и още по темата. Коментар по актуална тема. Народното събрание прие измененията на закона за устройство на територията, предложени от парламентарната група на ГЕРБ СДС. В него се въвеждат значителни облекчения за изграждане, основен ремонт и подмяна на фотоволтаици, когато енергията от същите ще се ползва за собствено потребление. Интересът в този момент е огромен от страна на гражданите и тези промени са важни, коментира народният представител от ГЕРБ СДС инженер Костадин Стойков. На практика успяхме да облекчим режима за изграждане и присъединяване на инсталации за производство на електрическа енергия за собствени нужди от възобновяеми източници за еднофамилни жилищни сгради и прилежащите поземлени имоти към тях. Като тук е важно да се подчертае, че става въпрос за инсталирана мощност не повече от 20 кВт. От тук насетне отпадат всички административни пречки по изграждането на такава инсталация за собствени нужди, като ще бъде необходимо единствено да има един уведомителен режим. Преди да започне да изгражда инсталацията, се уведомява съответно общината. След като бъде изградена инсталацията, се уведомява експлоатационното дружество, монтира съответния електромер и от тук всичко приключва. Тоест няма работни проекти, няма съгласуване с експлоатационни дружества, няма строителни решения, абсолютно нищо. Процедурата става доста облегчена. На практика сведахме до един уведомителен режим. Това важи само за жилищните сгради, които са в урбанизираните територии или напротив това? Валидно е и за тези, които са извън? Важи единствено за жилищните сгради, които са в урбанизираните територии. Отново повтарям, енергията, която се произвежда, е единствено и само за собствено потребление. Енергията, която е произведена над това, което дадения консуматор потребява, не може да бъде продавана на експлоатационното дружество. Ако това нещо иска да направи съответния инвеститор, трябва да върви по съвсем друга процедура. Това е единствено за собствени нужди, като целта е максимално да се облегчи процедурата по присъединяване и изграждане на тези инсталации, тъй като интересът, както казах, е значителен. Хората ще могат бързо и лесно да се възползват от парите, които се отпускат по плана за възстановяване, които са в размер до 15 000 лева. Така че идеята изграждането за собствени нужди, т.е. да се облегчат сметките на гражданите, да стане максимално бързо, максимално просто. Ще бъде ли нужно изработването и одобряването на подробен устройствен план за монтирането на тези системи?
Значи, това е друго изменение, което направихме вече за потребители, които искат да изградат своите инсталации извън населените места до 1 мегават, когато панелите се монтират върху съществуващи покриви на селскостопански постройки или по техните фасади. До сега, съгласно действащия закон за устройство на територията, беше необходимо да се правят подобни устройствени планове, които към момента отпаднаха. Тоест, това е още едно облегчение на самата процедура по изграждане, присъединяване. Тук говорим вече и за продажба. Репортаж по зрителски сигнал. Граждани на Сандански са обезпокоени от местоположението на контейнер за битови отпадъци в края на оживена улица. Хората се притесняват, че този съд за смет реално става предпоставка за произшествия, защото ограничава видимостта. За свой проблем ни сигнализираха граждани, живущи на улица Надежда в град Сандански. Проблемът е, че на кръстовището между улиците Надежда и Хаджи Димитър е поставен контейнер за събиране на смет. Васил Ташев, който живее там, обясни пред нас повече за проблемът с контейнера. Проблема е от една година време, аз винаги уведомявам общината и увек дето за сметосъбирането, че местото на контейнерите не е тук на ъгъла. Както по закон Божи, една лека кола на 5 метра от кръстовището не може да се паркира. А контейнер, както виждате, няма и на 3 метра. Тук се получават неколкократно сблъскания между коли, понеже едната кола, местото е заето от контейнера. Ходил съм в една госпожа, която отговаря специално за тия работи, и съм казал да се направят джубове и контейнери да се качат на тротуара, да не се пречи на автомобилите. Не е само пред нас. Има на всички кръстовища нагоре са контейнерите на ъгъла. Това нещо е на общината и на общинския съвет да вземат решение. Господин Марков неколкократно ми казва, че е ходил в общината да се постави контейнер пред входа на училище. Тук се слагат буклуци, чували от служителите на училището, чистачите. Така че да се вземе под внимание в тая улица, отговарящия за контейнерите и за джубовете, в най-кратко време да минат да ги направят. Тук се минават майки с деца, вместо да не стане някакво происшествие, после кой ще бъде виновен? Ще бъдат виновен шофьорите, не общината. Така че нещата са много наболели по тази улица. Минете, погледнете, като се направят джубове, собствениците на къщите, които са, и срещу тях, те няма да могат да изместят контейнерите. Има тук една къща, която контейнера бил миришал пред тях. Когато има джоб, никой не може да го мести. Те ще отговарят и ще бъдат наказани за това нещо. Така че има много неща, които трябва да ги реши общината и най-много общинския съвет. Аз многократно съм занимавал общината с много други проблеми, но май се пресмиват на гражданите, но няма да остава нещата така. Те много добре ме познават. Гражданите също са на моето мнение, че трябва това нещо да се направи тук в нашата улица. Надолу са направени и на други места, качени са. От това служителите казват, че когато контейнера е на тротуара и при свалянето от тротуара, от самите балдури са чупили колесата. Ако това е причината, да се направят джубове, да са наравни на платното, няма да има чупене на контейнери и се пестят пари от контейнери. Вие казвате, че този контейнер е единствен тук. Колко... 10 къщи. Да, за колко къщи? Сега направете сметка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И другото. Хората, които са на 50 метра, когато отпадъци са такива развалими, които отделят миризма, носят чантичките и ги хвърлят тук, в този контейнер. Макар че при тях има контейнери. Това тук стана, да се казва, квартален контейнер. Аз ще ме принудят някакъв път, че го изхвърля този контейнер. Васил Ташев допълни още, че улицата е доста натоварена през деня, а и през нощта, което допълнително обезпокоява живущите там. Имат предложение и там да бъде изградено изкуствено препятствие за ограничаване на скоростта. След 8 часа тук е скоростна отсечка. То са мотори, то са коли, изправят си автомобилите. Това нещо трябва да се вземе в внимание. Не знам дали има общинска полиция, която отговаря за някои неща, но с господин Дончев съм разговарял. Обещание има.
потърсихме и отговор от община Сандански по случая с контейнера на улица Надежда. Оттам коментираха, че ще бъдат предприети мерки за изграждането на ЧОП, както за този, така и за контейнера, който е в горната част на улицата. Напълно обновено е помещението за занимания на клуб Родолюбие при Общински детски комплекс Петрич. С защитено финансиране пред Министерство на образованието и науката, колективът успя да получи ново обзавеждане, учебни помагала, облекла и всичко необходимо за пълнота на занятията на малките и пораснали родолюбци. Проектна реализация стои в основата на обновяването на второ помещение за занимания в Общински детски комплекс Петрич. Колективът успя да си защити финансиране пред Министерство на образованието и науката първо за концертната зала, а сега и за клуб Родолюбие. Удовлетворение от постигнатото изрази директорът Станка Иванова. Ми много сме горди, изключително сме горди, че втори проект защитихме към Министерството на образованието по Национална програма за съвременни условия на работа в центровете за работа с деца, каквито сме и ние. Първия проект, който защитихме миналата година, беше проекта по обзавеждане на концертната зала. Оборудвахме я изключително добре. Там вече имаме озвучаване много стабилно и хубаво. Имаме невероятно осветление. Освен това, снабдихме няколко клуба, които работят в самия, в самата концертна зала с тънки, например за клуб Мания, за клуб Гиргьовче, щендери много хубави, паравани взехме за театралния клуб, изключително много красиви кукли, с които да работят децата от Куклен театър Радостино. И все така успяхме да помогнем преди една година за работата в концертната зала и за тези клубове. А пък за тази 2022 година успяхме да защитим един проект с максимални средства, които отпуска програмата, за да оборудваме най-стария ни клуб, най-старата ни зала, най-хубавия ни клуб, защото тук децата се обучават на любов към народната традиция, връщат се в миналото, развиват краеведческа дейност. Изключително съм доволна от това, което става в работата на клуб Родолюбие, защото от една-две години с госпожа Ана Гегова работят малки деца, 5-6 годишни, заедно със своите майки, което е още по-добре. Изключително много са запалени децата към дейността на клуб Родолюби. Успяхме да направим нещо модерно и съвременно, свързано с традициите. Ръководителят на клуб Родолюбие Ани Гегова обясни, че всичко в обновеното помещение е съобразено с целите на заниманията. Обзавеждането, книжният фонд и помагала, даже и портретите, които са специално поръчани. Успяхме да оборудваме кабинета такъв, какъвто го виждате, с секционни шкафове, с гардероби, три гардероба, които е много важно за нас, защото освен на това, което виждате, мебелите, ние имаме много дрехи, също така спечелихме и по проекта възможност да си закупим нови сценични костюми, носийки, четнически униформи и всичко, което ни е необходимо. Костюм на Райна Княгиня, надяваме се да влезат и ще влезат в употреба, когато пресъздаваме моменти от нашето историческо минало. Освен това, това, с което аз лично много се гордея, това е интерактивният дисплей. Имаме вече втори такъв по втория проект, първия ни е в залата. Аз сега тук ще мога да го включа в, може да се каже, иновативното обучение, което замислям, наред с традициите, които пресъздаваме. На мен ми прави впечатление портретите на българските владетели. Да, оттам започваме. Поръчали сме ги от това са репродукции от Златоград. Това са българските, не всички, разбира се, но децата проявяват интерес към нашето средновековно минало, което имаме основание да се гордеем с него. Тук е портрета на Левски, също така на Ботев. Зад вас е картата на България. Това е едно пано фототапет. Това са забележителностите на България. Децата, като дойдат, започват да посочват къде са били и къде искат да отидат. Най-хубавите части от българската държава, кътчета, така че съм им обещала на всяко едно да ги заведа, за да имат впечатление.
Битовият кът, който преди реновирането на помещението на клуб Родолюбие беше там, вече е изнесен. Избрано е място, достатъчно като площ за разгръщане на експозицията и подсещащо всеки го, че вече влиза при малките и пораснали родолюбци на общински детски комплекс Петрич. Спортно училище Пейо Яворов Сандански ще отличи своите 10 най-добри спортисти за 2022 година. На тържествена церемония в началото на месец февруари ще бъдат наградени изявените ученици на спортното училище. По традиция спортно училище Пейо Яворов град Сандански ще отличи своите 10 ученици с приза спортист на годината. Те вече са избрани и съвсем скоро имената им ще бъдат публикувани и на Facebook страницата на училището, но без да бъдат споменавани местата, на които са класирани. А ето и какво каза пред нас заместник директора по спортната дейност Александър Илков. Номинациите са 10. И както всяка година определяме ги в началото, но награждаването е в началото на месец февруари. Така идвали сте и вие на нашите така церемонии. Нали, изчакваме да свършат всички състезания, защото календарите на спортните федерации и участията на клубовете, които са в спортно училище, са до Коледа, почти деня преди Коледа участват по състезания и съответно ние очакваме техните награди, техните постижения, за да може да е по-адекватна класацията. От кои дисциплини са на номинираните? Номинираните са от всички спортове, т.е. самите номинации са на треньорски съвет, т.е. на учителите по специализирана подготовка. Съответно, критериите, първо се изготвят критериите и като училище така са по-особени от критериите, които са, да кажем, като спортист на годината на общината, спортист на годината на България. Все пак гледаме образователните резултати от една страна, от друга тежестта на постиженията, защото един медал при мъже с доста по-голяма стойност, отколкото в по-малките възрасти, т.е. вложения труд от страна на треньора, на състезателя и тежестта на постижението. И така от класацията, която е на община Сандански, се радваме, че наши ученици окупираха и двете десетки, т.е. наш ученик е спортист на общината за 2022 година, в тройката също има ученик, вече до десетката я допълваме и включително в по-малката класация, която е за деца под 14 години, доколкото си спомням, са също бълшинството наши ученици. Във вашите номинации повече момчета или повече момичета има? И в училище има повече момчета. Нали? Тя определена е десетката, просто я пазим в тайна. Знаете, всяка година представяме един по един учениците, които са взели място в призовата десетка с неговите постижения, защо е пред неговото място там, нали, без да упоменаваме кой на кое място, което става, включително и директора не знае самата подредба. На церемонията самия списък се дава точно в деня на церемонията, на която надявам се да ви покани и вас. Кога ще бъде тя? В началото на месец февруари не сме определили. Виждате сега каква е динамична ситуацията. Отново с, нали, заболяванията, но ние се радваме, че си минахме вече в нормален присъствен режим на работа. Така че в началото на месец февруари ще определим деня, сменява се срока, ще сменим програмата. Дневния режим предполагам също и вече ще определим деня. Всяка година на церемонията по връчването на призовете за спортист на годината присъстват и изявени имена в спорта. Таз годишният специален гост на събитието, ръководството на училището реши да запази в тайна, за да бъде изненада за учениците. Остана да ви запознаем сега и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква да преобладава над страната ни през следващите 4 дни.
петък през деня препаляванията ще спират, над източната половина на страната ще бъде облачно, а разкъсвания и намаления на облачността ще има на запад. Дневните температури ще бъдат от 3 до 8 градуса. В събота ще бъде облачно с временни разкъсвания над централните части на страната. Ще духа слаб вятър от запад-северозапад. Минималните температури ще бъдат от минус 1 до 4 градуса, а дневните температури ще достигнат от 4 до 9 градуса. В неделя облачността ще бъде променлива, намаляваща до незначителна. В планините и източните райони ще се появи слаб вятър от юг. Минималните температури ще бъдат от 0 до 5 градуса, а дневните ще бъдат от 5 до 10 градуса. В понеделник облачността ще бъде значителна, предимно средна и висока. Над източните райони ще се усили южния вятър до умерен. В западните части на низините ще остане мъгливо или с ниски облаци. Дневните температури ще бъдат от 6 до 11 градуса. Такава събитие видяхме 12-я ден на месец януари. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. С още новини от Петри Чесъндански ни очаквайте отново утре в познатия час.